всичкият този труд. И за какво? За да прецакат всички. Да носа щастливи. Успяха. Съсипаха ми кариерата. За една шибана трупа. Кой е по-великия? Всички сте велики. Е, доволни ли сте? Защо ме остави сам, когато най-много имам нужда от теб? Обичам те. И винаги ще те обичам. Не го забравяй. Обаче аз няма да се предам. See you.